Здравейте, приятели! Това е чисто новото видео в канала ми. Аз съм Калян и добре отшли в видеото и в каналът ми. Съжалявам за забавянето, но бях възпрепятстван. Казвам го правилно. Мисля. И да, извинявам се за забавянето в каналът ми, но ще се опитам да не се бавя повече. Така, това е видеото, ще бъде познай колко тежи чалендж с моята асистентка. Така, оставете лайк на видеото, абонирайте се за канала и оставете коментар. Да. И сега време да започваме. Така, приятели, ще мерим всичко на ето тази везничка. Не си мар малко. Да, така. Ето тази везничка не е спонсорирано, но нямам против. И така, мисля, че е време за първия предмет. Какъв ще бъде той? То отляво. И така, първият предмет е ето това лище. Той ще бъде ориентировачно. Време е да отвориме везничката. Не е чисто ново, ама какво се прави? Какво се прави? Ето така изглежда везничката. Какво стана? Как да я правя? Благодаря на асистентката. И да, време е да помисля колко може би ще тежи. Това може би е 3 грама. 2 грама. Да, асистентката да показва с камерата колко тежи. Така. Слагаме го на везната. 4 грама! Не бях много далече. Асистент обявява правило, че ще има точки. Накрая, ако има много малко точки, ще направя някакво наказание. Пишете какво в коментарите. Така, асистентката ми да ми каже дали получавам точка. 2 грама за 4. Асистентката. Получавам точка! Yes! Така. Според мен се справих добре. Следващия предмет, не знам какъв е. Асистентката да каже. Следващия предмет ще бъде ето този. Пясъчен часовник. Така. Той ще бъде... Еми, 20 грама, да. 20 грама казвам. И така. Чакайте, че асистентката нещо си чети. 10 грама. И така. За 10 грама, аз казах 20, получавам ли точка? Не. Лошо. Следващия предмет. Какъв е? Ето там отзад съм наредил. Това какво е? Това какво е? Какво е това? Коректор. Добре. Нека помисля. Това е по-тежичко от другите. Това е по-тежичко. Я да го сравня с първото. Връщам това 4 грама. Значи 4 по
Тук математика. 50 грама. Или 100. 100. 100 грама. И 100 грама казах. То това е 26 грама. Вижте, гледайте. 26 грама. Мале, това 26 грама, кой 100 грама, кой 5 лева? Възничката се бъгна. Така. Какъв може да е следващия предмет? Според мен ще е нещо, някаква книга. Планах. Хрестоматия по литература за 9 клас. Ето да видите. Пак не е спонсорирано. Така. Това мисля, че е едни 800 грама. 800 грама казвам аз. Да, много съм зле, приятели. 304 грама. Грама за много слаб. Тази книга изглежда много по-тежка. Тя е колко страници? 280. Само малко технически проблеми, че се бъгна везничката. Извинявай, асистентката, бъгна се везничката. Help me. Help. Ох, но се надявам да не умре везничката. Горкичката, везничка, курката. О! Асистентката магиосник удари везната с книгата и оправи нещата. Айде асистентката да показва следващия предмет. Следващия предмет е такива цветни залепящи се лищата, пак малко ASMR. Не са залепящи се, нито са цветни. Какво са? Обикновени бели лищата. Такива колко са... Това вече не знам. Трябва да прочета описанието. Да, не знам. Да, това... Това е 100 грама. Не е лошо. Не е лошо. Надявам се да сте видяли, ето. Надявам се да сте видяли. Рекламират ги бар. И сега искам нещо, не знам. Може би следващия предмет да ми дадат. Крем здрав кес. Крем здравес. Здраве. Винаги му казвам здравец. Не знам как да го покажа, че да не е наобратно за вас. Но, да. Крем здраве. Така. Че за много ще седна на везната. Той е наполовина празен. Ето. Наполовина е празен. Ако видяхте нещо. Колко грама може да тежи? Това е повече от 30 грама. Мале! Приятели,
Получавам ли точка? За това поне получи. Добре, 2 точки от 18 милиарда. Да, може ли следващия предмет, ако има такъв? Не. Заедно. Не. Заедно. Не са. Аз ти ги дам заедно. После ще ги направи по-отделно. Както искаш. Добре. Ето тази конструкция от сокче ипи. Първо да пинаме от сокчето. Пробваме. Пръснете се в лицето. Сокче ипи и ура за трениране. Като хасвам го на кичил това. И сега. Добре, сокчето е 330 мл. А това е не повече от 50. Значи, казвам 350 грама. 414 и 15 и 14. Ячко. Сега е време по-отделно. Това е 50 грама. 73. Добре, казах 50 грама, а това е 72. Получавам ли точка? Защо не? Защо сега така шошо? Миналото беше 414 минус 70. 60. Не. 56. 56. По моите изчисления това е 356. 340. Да видите, че не ви лъжа. Така. Получавам ли точка? Казах. Защо? Само 16 грама. Да, но имаше възможността да го сметнеш и пак не го сметна правилно, така че. Ах, коси. Ще го запомня. Няма ти плащам повече. Добре, може ли следващия предмет, плиз? Това е последен. Верно ли? Да. Поток! Поток е норок! ASMR беше това. И сега... това от Теди. В смисъл, това не може да тежи повече от 50 грама. 38. Получавам ли точка? Да. Yes! Приятели, не се изправих. Пишете долу в коментарите какво да ми е наказанието. И другия път ще го започнем видеото с него. Другия път ще го започнем видеото с него, асистентката каза. Да. И ако ви е харесало видеото, докато се сетя думата, се оставете лайк, абонирайте се за канала и оставете един коментар какво да е наказанието. Чао!